Немалко количество риба и рибарска мрежа откриха в този автомобил зад мен органите на реда. Малко след 12 часа по обяд в събота на кръстовище на входа на Велинград, автопатрул при районното управление на полицията в курорта спрял за проверка лек автомобил марка Форд. Униформените установили, че водачът на возилото, велинградчанинът Румен М. на 40 години, превозвал няколко видимо големи риби. За случая незабавно са били информирани и служителите на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. След извършената съвместна проверка е констатирано, че велинградчанина е превозвал 4 шарана, една бяла риба и един толстолоб, който е с тегло от 32 кг и 800 г. Общата маса на намерената риба е над 47 кг. При двигателя на колата е била открита и мрежа с дължина 56,8 метра и ширина 9 метра и 60 см. Всички веществени доказателства за бракониерския улов са иззети, а спрямо Румен М. е образувано бързо полицейско производство, съобщават от прес-центъра на полицията. По неофициална информация, това не е първото провинение от този род на велинградчанина.